Ето самичката. Да, първо Кая, после... Първо Кая, да, от десно. Айде так. Какво? 45 минути пише, че имам. Демек половината сме изхабили. Ще може, ще може. Първо кайчето сяда и после кака до нея. То си е за две деца? А, да. Мали? Да. Мали, тракторчетата. Сега ще се возим на тракторите. И ще обикаляме из фермата с животни. Като книжките, тати, дето ги имаш. Същите животни. Да. Айде, давай напред. Давай напред. Ти са с самички. Чакай, так, чакай. Не бутай. Както ще го пусна, да ли? Както да. Ау, жълто или лаво. Айде, давай. Инка. Айде, първо кайчето и кака до нея. Не. Ти трябва да седнеш тука. Добре, и двете ще карат. Дай сега малко. Айде. Чао. Така, Инка, искам да контактуваш с хората. Магарът! Прасенцата! Дай, аз обърнете! Тати! Гъските! Мали, патиците! Това са гъски, бе! Гъски патици са това. Кукупетлю! Ето и там кукупетя. Ето го! Виж го тук, тати. Обърни се. Тати, ето го кукупетлю. Vietato sendere dai trattori in movimento. Ау, виж мелничката. Ау. Тук са послали, за да тече вода. Яш кравичките. Ау, и бобъра. Еш. И кравичката. Мале, прасенцата, малките прасенци. Я гледайте към апаратчето. Ау, тая крава се прозява. Ау, видях и сливиците. Али, къде сме сега? В обора? Ау! Ау, кокошките! Али, тук имаше фотоапарат. Къде не снима? Снима ни. Да, накъсно го видях.
Виж ябълките. Ау, ябълки! Що? Ау, тук е пазара за ябълки. Ау, виж камиончето. Ау! И баба! И другото куче. Ау, мощчето! Мари, оркестър. А ние ли сме тежки или това, защото това ни застига? Я виж, ау, музикантите свирят и пеят. Там има така и такова, сигурно там е фотоапарат. Ау!